Второ, да ви кажа, Пътна полиция съобщи обаче тревожна статистика, според която за 2021 година повече от 4700 човека са управлявали моторно превозно средство след употреба на алкохол и наркотици, като тази тенденция особено се засилва по празниците. Потвърждава го и следващата история на една жена, седнала зад волана след няколко чашки и е хваната от органите на реда. Дали обаче отнемането на шофьорската й книжка е най-сериозният проблем, пред който се е изправила Мария Донкова, разказва следващото видео. Нека да видим. Най-много ме е срам, е, че пиех и карах. Благодаря на така случайността и каквото и там има горе, че ме е запазило, т.е. не се е получило някакво пътно-транспортно происшествие. Мария Донкова се среща с алкохола и цигарите още в студентските години. С цел забавление и по-лесна социализация, разбира се. Активното практикуване на спорт по това време не й попречило да стигне до 3 кутии тютюневи изделия на ден. Точка на вредния навик слага преди 17 години в Испания, където емигрира с съпруга си и двамата решават солидарно да спрат с пушенето. Доста повече години обаче се оказват необходими, за да се откаже от алкохола. Решение, което взима след поредица от неприятни случки. Първата от тях е шофиране в нетрезво състояние през 2005 година. Това е изключително срамна и порочна практика. Естествено ме хванаха, взеха ми книжката, бърза съдебна процедура, осъдиха ме. Това е случката, от която много се срамувам и която обаче ме промени. Мария е родена в 8-я месец. Това е причината да не може да разгражда добре алкохол. Факт, с който тя е добре запозната. Знае също, че при нея една-две чашки се равняват на 4-5 при останалите хора, но въпреки това обича да сяда винаги с питие на масата. 14 години след отнетата книжка, заради отчитането на 1,26 промила алкохол в кръвта, тя попада в друга ситуация, която я мотивира да спре да пие окончателно. Наложи ми се една хирургична интервенция, лека, слава богу, един месец не пих. И много ми хареса. Просто ми хареса. И казах, а, това е страхотно, аз се чувствам много добре. Защо трябва да пия някаква чаша вино, да броя 1, 2, 3. Днеска ли съм пила, утре ли не съм пила. То в един момент това не е удоволствие. И просто след като така се случи, един месец не пих, реших, че няма да пия. И така стана, случайно. И съм много доволна от това. Мария произхожда от винарски род, който преди 1944 година, освен вино, произвеждал и различни спиртни напитки, като мастика и бренди. По ирония на съдбата, когато във вените и окончателно спира да тече вино, тя навлиза в бизнеса с дистрибуция на деалкохолизирано такова. Деалкохолизираното вино го открих, когато спрях алкохола. И ми беше скучно да хода вечер и да пия чай. Или да пия прясно седен сок. Всички пият, а мен ме питат дали съм добре. Бе, добре ли си, що не пиеш? Бе, не сигурно имаш някакъв проблем. Здравословен, викам, нямам проблем. Всичко ми е добре, просто не ми се пие. И тогава всъщност разбрах, че има деалкохолизирано вино. Почнах да си взимам, даже имах карта от въпросен магазин. Той имаше само бяло вино тогава. Викам, добре, защо не няма червено? Ми, защото така сме решили само това. И започнах да разпитвам, да проучвам. И така започнах да се занимавам с това, защото нямаше избор. Почнах да се занимавам с този бизнес. Изкарах един курс за дегустация на вино, на нормално вино. Само на мирис, цвят, отпивам и изплювам. Пак се усещат всички характеристики на вината. Беше ми много любопитно и много опознавателно. Едно време са казвали траките, че когато пиеш, нали, вино, ти стигаш по-близо, говориш с Бог. Да, но разговора със себе си остава на второ място, така че аз призовавам да говориш първо със себе си.